Ролтор YouTube, все 11 пуна. Това е утрото за нас. Сега свършваме с кардио, с валката плува. Аз не плувах, защото ме домързя днеска. В момента ще си правя закуската и днеска е интересен ден, защото ще ходя на Ivy Drop, което е реално сесия, в която ще ми вливат интравенозно витамини. Така че това ще е интересно да се види. Не съм ходил никога, но това, което реално ще влеем, ще бъде глутатион, което е много силен антиоксидант. Мисля, че ще влеем витамин С и Б групата също. Някакви такива. Знам, че влеем доста витаминчета. Като цяло Абдула ми записа час. Глутатионът е много важен. Особено ако имате проблеми с черен дроб, завишени... И в България го има това нещо. Но да, само в София. Ако имате проблеми с завишени чернодробни изследвания, глутатиона е най-силният антиоксидант, който може да ви помогне. Но отново, глутатиона трябва да бъде приет интравенозно, за да се усвои както трябва. Има го на добавка, има го на хапче, има го на течен вариант. Просто усвояването му през течния вариант е минимално и почти, бих казал, даже ненужно. Не може да ни го усвои организма тъй както и трябва. Така че да, интересно ми е, не съм бил до сега, ще бъде интересно да го видите какво представлява. Мисля, че процедурата е около 20-30 на минути. Просто ти вливате една банка с всичките витамини. В България е много скъпо, тук е по-ефтино, вярвам. Не знам всъщност още каква е цената, но мисля, че като погледнах онлайн нещо от сорта на 200 лева, да ти влияят тежките неща, което това не е нужно да се влива всеки ден или всяка седмица. Това се влива once in a while, може веднъж, 2-3 пъти годишно, зависи сега съм професионален спортист, при мен може би до 2-3 пъти годишно ще е хубаво да се влива. Но за нормален човек, дори един път след състезание, това, което мога да съветвам, ако имате завишени чернодробни ензими, от това директно ви падат ензимите долу. Не означава, че веднага че няма се качат, обаче може да ги изконтролирате много по-добре. Правя си регулярната закуска в момента, която се правя абсолютно всяка сутрин. 2000 яйца, 100 грама стейк и... 100 грама... Какво? Сауър добред! Good morning! Да, и 100 грама сауър добред. Та, правя закуската, хапвам, после ще... Така, само да обясня, да, понеже някои хора им е неясно откъде да го вземат този хляб. Както това е франзела, но пак е сауърдол. В България сауърдол може да вземете от Kaufland. Поне аз там съм го намирал. От Kaufland, където е свежия хляб, този, който се прави. Не знам, предполагам, топлата кухня. Оттам може да го намерите. Пекарната в Kaufland. Хляба се казва заквасен хляб. С закваска. Нещо от порядъка, за да се ориентирате кой точно хляб е. Цената му е нещо от порядъка, мисля, че беше на 3-3,50. Малко по-скъп е, но просто в него, както казах, няма глутен и е малко по-висок на белтъчни. Мисля, че в този хляб имаме 10 грама, 11 грама белтък на 100 грама. Което е и хубаво място да се добавим някой друг белтък през деня. И в същия момент пак няма да ви тежи на корема, както на мен го дайджествам перфектно. Да, това е закуската ми, знаете я вече, не изостили сте. Този хляб няма да се махне до края на подготовката. Обичам си хляба. Паднал съм, вчера имах много ниско тегло. Днеска съм 400 грама нагоре, аз не знам що. Ама да, като цяло всичко върви по план, доволен съм къде съм и така, ще се наям. После ще, може би ще покажем второ хранене, което съм го показал вече, защото е също, няма никаква промяна. И после отиваме да ми вливат тази това нещо. Ще видим после едно. Вече изпростяхме. Отиваме, защото няма време, имаме 15 минути до там, в момента е 35, 2 часа ми апойнтмента, тъй че даже ще хора се изчекли. Става, бе. Не сме дете, трябва някой да ви... I don't know. Here. В момента даже видяхме Абдула е тука. Не знаех, че Абдула ще идва, но Абдула и още две негови момчета са с нас, така че може би сме трима за вливане. Много интересен квартал. Тук като цяло всичките сгради са само... Тук е някаква дерматология, с сърджери, с... отпред е нашото място, къде че ходим. Адски е жега днеска. Мале, валка, аз умирам, брат. Не знам колко градуса е, обаче днеска си е тежко. И моите пари въобще ми парят много жестоко. Пише, че е 43 градуса, но чакай, по-важното е, че пише, че се усеща като 50. Шака 50. Аз се изпочих целя, защото отгоре ми падна и кръвната захар. И в момента съм пред смърт, добре, че взема вода с мене. Отивам да им коста. И после исках да тренирам днеска. Кава ми каза да почивам, понеже, както казах, бях с 0,8 отгоре.
теглото ми. Реално не съм вземал почивен ден отдавна, тренирах фул боди, след фул боди тренирах ръце и рамена и стана тъй, че нямам почивен ден. Така че кава ми кава да почивам днеска, въпреки че исках да правя крака. Но общо взето ще почина и ще им наплаш. Ще им наплаш. Макар ма ще им по-късно, защото ако ти мся, ще е спорт. Дубай зле, бе. Между другото, хора, не си мисли, Дубай не е толкова зле, свиква се с температурата и да не забравям, че с мен сме юли месец. В смисъл, ние сме баш в жегата тук. Предполагам, те ми казаха, да не предполагам, обаче през другите месеци, декември, така нататък, е много хубаво, има бриз, около 30 градуса стои максимум навънка. Не са такива температури, какви са в момента, защото в момента наистина е тегаво. Не, че в България сме нямали такива температури, имали сме. Общо взето сме свикнали на такива температури. Мисля, че сме тук, не сме. Беладерм. Айден Коста. Не знам, но той е стало много добре. Просто заспах. Тук сме и ще сме три момчета, ще минаваме през това, ще не е хладно вътре, ние 50. Гордо ни казаха, че процедурата продължава 20 минути. Имаме глутатион, 2 грама, това казаха и витамин С. Тъй, че мисля, че това ще гледаме. Ще ми е интересно. No, no. Абсолютно нищо не се усеща. Даже не знам. Ма 20 минути спустя. Вени всичко се прибра. Натурално. Влязох целия веносен. И сега е така. Ама да, трябва. Това е хора, това е нещо, което в момента принцип не е задължено да го правя. Аз съм окей с черно-дробните си и винаги съм бил добри. Миналата година след Олимпия подготовката, която продължи адски дълго, половин година и нагоре. Чернодробните ми бяха завишени само с 10 единици, което е нищо в света на бодибилдинга, смисъл. Горна граница 30, моите бяха на 40. Момчетата от най-малък зоб, нали, им скачат супер много чернодробните 70 и нагоре. Но просто аз освен, че организма ми държа такива неща и не ги правя нещата кадърно и се получава. Пък това нещо в момента, това е глутатион. Още повече помогна и за чернодробни и за всичко, така че го правя с цел да съм една идея по-добър в спорта, ако мога да го нарека по този начин. Тъй, че здравето е на първо място. Не ме бърка да инвестирам някой друг лев повече, за да се чувствам добре и да бъда здрав. Това е най-важното в спорта, защото все пак спорта е доста тегав и с годините може, ако не правиш нещата както трябва, да ти провали здравето. Докато днескашно време имаме толкова много технология, толкова много неща, по които може да подобрим здравето в сравнение с предни години, когато го е нямало това. Така че, защо не се възползваме от това, пък ще се лишим от някои неща, които ни трябва да се нахраним егото, здравето остава на първо място. Така че да, 20 минутки и после каз. Да га, какво че снимаме? The no waste guy. Рос, yeah, I know. Yeah. Anyways, guys, Panas, we thank you so much, brother. When Callum comes... Какво става YouTube? Готови сме, приключи глутатиона. Само мисля, че само глутатион ни вляха в крайна сметка, защото витамин С нямаше, доколкото разбрах. И отново подаръци от Абдула. Не го платих, което е пак жест, пак е голям жест от него, защото даже не знам колко струва принцип този глутатион. Мисля, че около 150-200 лева ти го влеят. Но това, което ми каза жената е, че просто спам много добре от него и да не пия алкохол 2 дена. Сега трябва да спра да пия водка преди да легна. Да спа. Всяка вечер. Няма да му отпуска водка, ще му отпуска глутатиона. Да, кажем, че спа добре 2-3 дена, защото се чувствам много добре, ще му усетя пълния ефект и нали, той после постепенно ще се... Така, за първ път го правя, но в момента не мога да кажа нищо. Тъй, че следващите дни ще се разбере. Ще ми да едем, защото валката е фастет от 20 часа. Ще ми да едем. Ай! В магазина сме, ще си вземем и храна. Валката му трябва яйца, на мен също ми трябва яйца. И не знам. Общо взето, който намерим, той ще вземем. Аз даже не помня какво имам, какво нямам. Знам, че ми трябва зеленчуци също. И сме в скъпия магазин. Ма реално не е толкова скъп. Добре, добре се цените. Кажем колко са черешите? 50 дирама на килограм. Ма е голяма, хубава череша. Колко е 25 лева на килограм? Това не е ли много? Много е май.
Добре дошли в Dave's Hot Chicken. Тъй, сега сме, къде сме? Валката ще ви каже къде сме. Дубай Марина, в мен сме в центъра на Дубай, предполагам. Слънчака на Дубай. Е, там ми колелото също го има в Лондон. Нали, не е нищо специално. Има го и на златни пясъци. Подобно е, да. От би номер съща работа. Между другото, интересно нещо, неделя, 7:20. О, това беше мощно. Неделя 7:20 и не е пълно с хора. Не знам, може би, защото в момента ни е сезон, но няма хора. Празно е за неделя, вечер. Колко градуса е? 37 пише, че е, но пише, че се усеща като 44, което не е добре. Аз изпих литър и половина преди да изляза. Вече излязох и спих 1 литър, половин литър кафеле с 7-up, който беше без захар. И в момента съм с още литър и половина водичка с мен, тъй че предполагам, докато завършим тази вечер, тая разходка тук, която ще продължи около час-два. Час-два няма да оживеем и двамата, особено аз. Мога до 4-5 литра вода само да стигна тук. Колко литра ти трябва... Колко вода? Хората са мега готини така, поне всички са супер отворени. Ние ще като Лондон, не като, нали, на същия тир-тип е. Обаче не е Лондон, по-хубаво е, мисля, че е от Лондон. Според мен е лично е по-хубаво от Лондон. Живял съм в Лондон 2 години и тук го оценявам повече. Не знам дали се вижда пота ми как капи, ама напълно е възможно да се вижда пота ми как капи. Всеки... Хай съм им после, че и валката ще умре с тази камера.